Здравейте, аз съм Counter-Strike XX и днес ще снимаме нов клип на Counter-Strike 1.6. Пак ще играем срещу ботове на DDoS 2. По-късно ще качваме клипове на други игри, като на GTA San Andreas. Видяхте или сте разбрали, рестартирах CS, защото наистина много често ми стават бъгове на самия си CS. Не съм свикнал още мишката, защото тя нещо ми е бъгнала. Първата игра все още само с пистолети. О, майко мила, какво направи? Не, ти няма да обезвреди. Не! Защо? О, майко мила. Слагаме заглушителя и почваме. По някакъв късмет само си останах на 6 кръв. О, пак е там. О, yes. Мисля, че трябва да седиме с пича, с щит. Защото сме на малко кръв и дори заложиха и бомбата. Едно стреляне по мен, дори с пищак и ето, мъртъв съм. Останаха един срещу един. Ел класико! Ник срещу ултик. Бомбата ще гръмне. Добре му тръгна с ножа. Избяга му, но бомбата му гръмна. Нямаме много пари, затова ще вземем някакво друго оръжие. Палката. Това оръжие е много добро за зомби по серверите. Там дет не мога презареждаш, защото хем бута зомбитата и може да биеш по така хубави хедове. А той с беше от помпата нямам никакъв шанс срещу него. Печелим тази игра. Трябваше да си взема помпа. Нищо, сега ще го направя от тази. По-гадна, но наистина много по-ефективна и силна. Айде, бебе.
О, майко мила. С това оръжие ме убиват. Не знам защо, но ботовете ползват всякакви от този вид оръжия. На къде стреля? Нагоре не мога да го разбера. Хайде, Ник. Хайде, бе! О, майко мила, по дяволите. Хайде, бе, човек. Айде, само си остана. Ай, победи го тоя. Айде. Ник, хайде, бе! О, майко мила, едвам. Хубавото на помпата е, че може ей така точно докато си презареждаш да си стреляш. И че някой път дори бие по-силен деймч, отколкото дори на АВП-то, поне е така ми се е показвало на зомби по ъгъла, на хед да бие по 500 кръв, доколкото АВП-то бие 444 най-много при мене. О, майко мила. Тази игра я губим, но тази следващата ще я спечелим. Това оръжие е добро, защото може хем от нормално и по-близък. Айде, бе, колега. Така, калашника. Преди забелязахте, че имахме дори и скин на господин Калашников. О, майко мила, само аз и този бот останахме. Но другите качели не са ботове. Айде, чекаленцата. Да, точно в гръб на убиите. Майко мила. И това е този клип. Довиждане от мен. Ако клипа ви е харесал, лайквайте, коментирайте и се абонирайте за YouTube канала.